Здравейте! Мачовете между Рома и Наполи от дълго време насам са изключително оспорвани и няма никаква причина да не очакваме, че и поредният такъв, който ще се играе на стадио Олимпико в Рим, ще бъде различен. Състава на Наполи е твърдо на второ място във временното класиране, без почти никакви шансове да се пребори за шампионската титла с Ювентус, докато Рома отчаяно се бори за влизане в Лигата на богатите, като отстои на 4 точки към този момент от състава на Милан. Клаудио Раниери застана на чело на Рома, но до сега не може да се похвали с особени успехи. Победата на Темпори с 2 на 1 не беше особено престижна, а загубата от Спал при гостуването си в Ферара със сигурност още е нагнетило напрежение в състава на Рома. И двата отбора ще бъдат чувствително отслабени в тази среща заради отсъствието на куп основни футболисти. Ел Шарауи, Алесандро Флоренци, Хавиер Пасторе и Костас Манолас заради контузии няма да бъдат на разположение на треньора Раниери, докато в състава на гостите ситуацията изглежда още по-критична, с оглед факта, че Пьотър Жилински е с наказание, лидера на атаката Лоренцо Инсини е с контузия, също така Раул Албиол, Фузи Голам, все основни футболисти няма да могат да бъдат на разположение на треньора. В тази среща, въпреки многото отсъстващи и все важни футболисти, предполагам, че ще има доста голове, затова моето предложение е да играете овър за коефициент 1,8.